стана? Стана. Не се прави на ударена. Колко време направихте с Майкъл? Днес правим година. Юбилейче, а? Добре се справя чужденец. Нещо такова. Ясно. Ще има земетръс. Какво имаш предвид? Не се прави на тъп. What it looks like. Really? And what is that? Speak! Speak! It's a misunderstanding. Oh, misunderstanding! I had a lot to drink and I thought she was you. Oh, yeah! You so drunk that mistakenly, but you're thinking her pussy thinking it's me, right? No, it's... Please, just think about it, please. You thinking I'm dumb? We are dumb! No! Sarah! Какво правиш? Какво е станало? Хванах ония буклук с друга, представяш ли си? Моля? Ти си знаела. Разбира се, че не се Рита. Просто той е Майкъл, той си пада играч. Не съм много изненадана. Еми аз съм, защото мислих, че всичко между нас е било истина и... Спокойно, спокойно. Ще се оправите. Момичета, ай се още може на работа ми работа да върши. Това да е вашия документ. Ще го очаквам попълнен. Благодаря. Дожда. Желая да приятен ден. Знаеш ли го той идиот? Да, и не е идиот. Да бе, знаеш ли как грубо ми се сваляше преди време? Само се е правил на играч. Не е такъв по принцип. Видя ли момичето, с което беше? Да. Това е сестра му Яна, болна от левкемия от 1 година. Родителите им са загинали при някаква катастрофа и той поема всичко в момента. Терапии, процедури, сметки. Добро момче е, но понякога излиза така да флиртува, за да се разсее. Така е, стига глупости. Да излезем до вечера малко да те развеселим. Hey, don't be mad. Come on. Ядеш каква драма. Come back home. Fuck off! No, come on, babe. Don't worry, she meant nothing. Да, явно са те скащали на колата с друга. Come on. Сам си го изпроси, майка. Ботка друга, сега много те обичам. Да не си мисля, че като е чужденец, оная му работа е по-добра от на нашата. Така е, пален за деня. Мацката ще си намери по-добър, няма какво да го жаля. Така е. Чуваш ли го тоя?
нищо не било станало. Ами аз всичко, което вложих в тая връзка. И за какво? Айде, вече е в миналото. Бързо ще го забравиш. Едва ли. Той беше... Задник. На теб ти трябва някой по-зрял мъж, който е готов да се обвърже сериозно. Ей, нали знаеш? Най-добрият начин да забравиш един мъж е да минеш по друг. И къде да го намеря? Тука. Тук само играчи и глупаци. Не всички. Как е Яна? Все същото. Днеска е по-добре, легна рано и реших да дойда да разпусна малко. Супер. Сам ли си? Да, другите имат някаква работа. Помниш Сара, нали? Мога ли да я забравя? Разкаш под котенци. Супер. Ами, аз ви оставям да си поговорите малко и отивам да видя какво има в менюто. Виж, Сара, искам да ти се извиня за мен. По принцип не се държа така, но бях пинал малко и се обляках. Напоследък доста ми се разсъбрал. Мога да ти се реванширам някъде. Нора ми каза какво се е случило. И напълно те разбирам. На теб може да не ти се вярва, но ми се е случило абсолютно същото. Виждаш ли момичето там? Зарязаме в един от най-тежките моменти. Знаеш за всичко, което се случва с сестра ми. Мислех, че иска да е сериозна, но тя искала само да се забавлява. Нищо, така е било писано. Дани? Знаеш ли? Може и да можеш да ми се реваншираш. Ставай, да се махаме от тук. What you doing to me, babe? I'm really feeling your swag. You got me twisted like that. You got me higher.